Уважаеми зрители, сега ще разберете къде живее и на какво обстоятелство. Ето, това ми е колелото, превоза, а тук вече живея. Ето, и тук се спя, понеже че до тук начин ме докараха животът. Понеже че нямам къде да спя, тук ям си, хапвам си, имам си масичка, два стола си имам. Сега ще разберем и вътре как спя. Вижте, значи вътре как спа тук на тия обстоятелства, такъв е живота. И понеже че това ми е багажа, това ми е цялата къща и те. Его, виж как го направих. Един беден човек така живее. Его. Не ми е удобно да показвам, но това не е срамно. Значи този видеоматериал мога да го прикача. Това ми е метлата, където мета. Ето, тук само листата падат. Ето, че в тази баракичка се спа. Много хубавичко е, дървено, облицовано е. Зимата мисля, че тук ще съм по-добре, отколкото, нали, на други места. Понеже, че сме бедни състояние. Ето ще направим едно студио. Студиото ще е втора част. Това са на видео материала. Ето.